Нова подкрепя българските филми. Както знаете, Нова телевизия подкрепя българското кино и сериали, но през последните години се разви изключително силно и успешно в интернет пространството, където уеб-сериалите буквално завладяха цяла България и вече имат над милиони последователи и гледания. Днес при нас ни гостуват едни от основните фигури в сериалите Следва име, Апартамент 404 и Не така, брат. Днес при нас са Христина Христова Тита, Ева Георгиева Ева и Надя Петрова. Привет, момичета! Изчетох ви, да не ви объркам словореда и някои от имената, че с фамилиите сте ми много сложни. Всичко красиви, е, прекрасни, си. Много се радвам да ви видя. И много ми е приятно така тая женска компания, че днес някакси бяхме завладяни от мъже. Рачков, както видяхте, превзе целият ефир, няма спасение от него. Значи Рачков винаги, където отиде, той винаги превзема всичко. Така че няма как. Добре, момичета, разказвайте ми, Не така, брат, вече е в V-Box, но кога да очакваме следващите сериали? Следващите сериали... Кога стартират? Днес, днес! Апартамент 404, доколкото разбрах, стартира днес. Следваме в който част на 9 октомври. Това искам да кажа, че този сериал набра изключително голяма популярност и за мен е чест и удоволствие да съм там, една от главните роли, тъй като първи сезон на този сериал стана най-гледания до сега. В смисъл, нямало е друг сериал, който да е бил толкова гледан. И това е... Това е наистина супер. Имате милиони последователи, милиони гледания. Аз съм изумена, признавам си. Защото в един момент, то не е тайна, през последните години въобще интернет пространството се е превърнало в една много достъпна зона, в която просто се прибираш, кликваш и гледаш любимките си. Абсолютно. Това е и целият пойнт на тези веб-сериали, тъй като вече, както каза самата ти, всички настъпват към интернет, да гледат в интернет през свободното си време. Именно и това е посланието и формата на тези сериали, че е така, примерно, докато си автобуса, или докато си на фризьор, или докато си... Просто кликваш и да си гледаш. Вместо да гледаш един час някой сериал, влизаш да гледаш 10-15 минути. Добре, искате ли накратичко всяка една от вас да ми разкаже за собствения си сериал? Какво много са подготвили сценаристите? Какво да очакваме от всяка от вас? Ами поред, така ли да почнем? Да, давайте поред. Не така, брат, този сезон може зрителите да видят много брати, много неочаквани неща. Не така, брат, се превърна в емблема на уеб сериалите. Не така, брат, е майката и бащата на интернет сериалите. Още помня как в началото всички бяхме леко стресирани. Така, да, какво се случва, може би дори песимистично настроени. Ами аз, както обичам да казвам, Seven Talents и Net Info са като едни рок-звезди в цялата сграда на Нова телевизия, защото наистина те направиха нещо иновативно, повярваха в невъзможното за тогава, защото много малко хора, ако трябва да съм честна, повярваха в началото, че това нещо може да се случи, но ето факт с Апартамент 404, Следваме и много други готини продукции. Какво да очакваме сега от Не така, брат? Очаквайте интриги, обрати, усмивки, любов и естествено най-важното послание, което е на сериала, с което аз съм изключително горда, че децата просто трябва да бъдат себе си. Престанете да бъдете изкуствени, да гледате в интернет как всеки иска да бъде еднакъв с другия, всеки да е по някакви стереотипи. Бъдете себе си, бъдете истински, защото света не е това, много което е. Няма да бъде това, че което е. И вие през сериалите успявате да докоснете и да давате тези послания. Кажете ми вие, с вашите сериали какво се случва и какво да очакваме? По големина продължаваме. Най-малката за десерт. Аз всъщност съм представител на един сериал комедиен, който се казва Хаштаг Кифла. О, да. Така. Понеже се забравя само кифли, нали? Абсолютно, да. И моята героиня Елизабет Мария Бети влиза сега в нов сериал. Всъщност той не е нов, но в новият трети сезон, който е Апартамент 404, пак същата героиня, пак Бети, и пак е комедия, само че студентска. Но тебе ти отива да си усмихна. Да. Отива ми да си говоря глупости и хората да ми се радва. Да. Абсолютно. Добре, а от теб ти какво да очакваме? Както казах, за Следваме, това е най-гледания сериал. Мога да ти кажа, че сюжета вече във втори сезон става много по-драматичен и обхваща много повече житейски теми, като наркотици, като всички тези проблеми, които съпътстват младото поколение в България и не само. И както забелязах в първи сезон,
много тинейджери, дори родители припознават своите деца и роднини в този сериал. И проблемите, които ние живяваме чрез героите си, са много по-достъпни за тях. И смятам, че те, когато виждат ние как се справяме с тях в сериала, и аз мисля, че е така. Затова казах, че съм убедена, че давате много хубаво послание на всички, които ви гледат. Аз също ще го направя с огромен интерес. Знам, че сега сте ми подготвили едно предизвикателство. Давай ще започваме. Ти ли си? Ти ли си човека, който ще задава въпросите? Аз съм човека. Готова ли си? Готова ли си за масата? Чакайте, какво ще ми правиш? Също това е нещо много готино. Сега ще направим един тест на ЗНЕП. И ще разберем кой онлайн супергерой си. Вау! Хайде да видим сега. Да не се окажа, че има и мъже тук, че съм. Има мъже, така че внимавай какво отговаряш. Честно пък, каквото става. Да, бъди честна. Айде, сега ще разберем кой супергерой си. Даваме начало. Кажи ни малко за себе си. В предаването. А. Всичките се възхищават. Б. Всичките смятат за супер красива. С. Всички знаят, че си мега популярна. Или Д. Всички искат да са твои приятели. Ох, но много сложно. Айде последния. Всички искат да са мои приятели. Ето, искана, прямо, това е. Следващ въпрос. Любимият ти предмет е... А. Телефонът, за да си нон-стоп в Инстаграм. Б. Гланцът за устни, защото те прави неустоима. Селфистика, защото обичаш да си правиш яки снимки. Или огледалото си, защото е важно да знаеш как изглеждаш. Ох, много ме затруднявате. Тук много ги няма моите отговори, ама и да огледалото. Огледалото. Най-добре, да. Най-много обичаш да излизаш с приятели, да прекараш време с любимия, да снимаш видеа и да качваш в социалните мрежи или да си правиш селфита. Да прекарвам време с любимия. Аз съм човек на любовта. Естествено, любовта на първо място. Ето це. Ами хайде да видиме. Изпращаме. И се оказа, че ти си Бела, отследваме. Защо си нон-стоп в Инстаграм, дори когато излезеш приятел. Ние дори визуално си приличаме. Да, много естествено. Абсолютно. Да. Този тест го правиха и децата на събитието Anyventure Comic Con, в което ние участвахме, като Супер Бела, Супер Бети и Супер Бея. Току-що съзнахме, че сме трите с бъто, да. И... Вие сте едни супер момичета. Отново да кажем и да подсетим вашите фенове, които ни гледат в момента, кога стартира. Следвайме, стартира на 9 октомври по V-Box 7. Така, аз стартирам днес. Днес! В 16 часа в V-Box 7 на всички камери. Онлайн. Абе, ти си брат, да... може да видите всяка сряда в 16 часа. Ще кажа по нова телевизия, но всъщност в V-Box 7. Много ви благодаря. Много добро предложение. Нова телевизия, чуйте за това. Много ви благодаря, момичета. Предполагам, че гледате Ви Брадър. Да, гледам. Снощи видяхте, да, на кой най-много си харесвате? Даниел Петкан. О, добре, добре. Познавате ли се? О, да. Добре, ще ви предложа да ви запозная нещо тук, да се действам. Обичам да сватосвам хората. Хайде да не навлизаме в тази любовна сфера. Може да навлезем, нека. Както разбрахте, Дани Милев напусна къщата и след рекламата ще бъде наш гост. Ще си правим следващия.